До този момент на тримата умници им се случи. Папа също майка. Абе, утре ще дойдем, копале, няма да мога да дойдем днес. Утре ще дойдете? Да, нека да ни знае той, разбираш ли, копале. Добре, значи след 15 минути сме при вас, е такова, да знаеш. От рецепцията сме. Какво правите, бе? Люлински селянин! Да се заколя, ще убия, ще гръбна! Ще изваня пиштола, наистина ще букне един патрон от челото. Каза ли, че нямаш пари за хотели, за такива работи, за... Абе, с тия глупости, братле, като няма пари за хотели, братле. Що ми викаш селянче, бе? Тапанар, смутаняк. Хубаво, че аз и Митю Пиштова идваме малко да ти дигнем рейтинга, бе. За какво навикаш нас, дед? Аз съм бил селянче, той е бил алф. Ако не... Нас хората повече не харесват от тебе, бе. Тебе дори Кеворкян не те харесва, че си толкова изкуствен и глупа водиш. Не е верно, брате. Кеворкян беше казал точно обратно, брате, че аз съм много добър водещ, копеле. Вучко, той не те харесва. Кой е Вучков, бе, то? Илян Вучков. Ти не станеш да водиш изобщо. Ти си най-изкуственият водещ. А ти за какво ставаш, бе, селяни? Той е по-добър водещ от тебе. Милен, що? Добре. Хубаво, че аз и Пещов ще идваме да ти направя, да ти дигне малко рейтинг. Верно е това. Защо не обиждаш на него, викаш дебелак, нали, на селен? Не е верно. Много път си казал нашия дебеличен приятел. Какво, не е ли дебел, братле? Маса, вече той знае, че дебелак. Еби, копале, това не е ли дебел, братле? Какво? Ама Той е ние дебел. стигаме рейтинга да предам. Нашата рубрика, като беше фирмата умници, като почнем, аз нали продих телеманиак за рейтинги. Така. И бил много по-висок рейтинг да предам. Кои са ти твоите... Кой гора повече? Добре, мерси, братле, мерси. Признаваме такова. Признавам, копале, така е. Вие сте най-готините, такова. И вие винаги сте рейтинга с вас са много високи. Последно въпрос, селен, че съм бил меко селен, че братле. Що ме викаш, защото правите дигам рейтинга? Селяо! Люлинска Мишко! Не съм люлински, братле. Люлинска Мишка! По-добре люлински, отколкото гълбовски лайнари, тапака е такова. Кой е това люлински? Люлин? Кой е това люлин? Какво означава това? Люлин е най-големият квартал в България, братле. 120 хиляди е такова. И това е голяма гордост. В Гълбово колко това хиляди сте, Люлин? Люлин е гетото на София, бе, от Мишко. Да, но има си, метро, братле, тролей. В Гълбово нямате нищо, братле. Дори един лайнян мол нямате, бе, копале. Селянин! Селянин! Кобале, ти си селянин по душа, братле, разбираш ли? Аз ти казвам така. Кобале, ти си селянин по душа, братле. Аз не казвам, че си от Гълбово. Аз не казвам, че си селянин, защото си от Гълбово, братле. Защото си селянин по душа е такова, разбираш ли? Аз си тръгвам, кобале. Не са правилни, с се бориш. Аз такъв се правя, братле. Тебе знаеш къде гледаш? От 8 годишно до 12 годишно. Ми супер, супер, братле, радвам се. Нормален 15 годишен, 16, 17 Кобале, подрастваш са бъдещето на България, братле. Това е бъдещето на нашата страна. Сега си голям гражданин, къде живееш? Княжо, кое? Само къщи, няма ти един магазин Княжо, бе. Имаме, братле. Май, какъв магазин? Копале. Има ти един на наркоп от 88 година. Няма такова нещо. Княжево, Бояна, Драгалевци, Симеоново са най-скъпите квартали последно време. Във вашия квартал мириш на овце, на кокошки, на позире, граждани! Какво да виж моята къща, къде живее? Това беше от тримата умници за днес. Споко, утре ви чака още от същото в ударни дози. Вижте какви ще ги свършат Пазата, Нет и Митьо Питона, след като се потопят в дебрите на насладата и жакузитата, попипат новата Тойота на Пищова и техният конфликт продължи в нови измерения. Ти си интелигентен ли си имаш, бе? Селянин! Б***ь на пака, братле! Селянин тъп е такова. Ти ли си интелигентен, бе, братле?